Уважаеми господин председател, уважаема госпожо министър, уважаеми колеги! Аз много се надявах, че преди година сме приключили с връщането отново и отново към тази тема, към темата за интеграцията на хората с увреждания, защото бяха приети няколко закона, които трябваше да придвижат съществено въпросите на хората с увреждания напред. Сега моето питане към вас е обърнато точно към това докъде стигнахме. Знаем, че беше прият най-накрая с доста мъки един закон за социалните услуги, който преди няколко дена отложихме с влизането с още половин година. Въпреки че според плана, за който аз ви питам, той трябваше да бъде прият още през 2016. Вече сме 2020, той още не е прият. Така че моята идея е да разберем всъщност каква част от нещата, които са залегнали в този план, са се случили. Искам да обърна внимание, че плана, за който говоря за интеграция на хората с увреждания, е всъщност нещо за изпълнение на национална стратегия за хората с увреждания за периода 19-20. Този план за изпълнение на стратегията е нещо, което касае всъщност Конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания, която е ратифицирана от нашата държава през 2012 година. Това е ключов документ. Този ключов документ всъщност, ако бъде изпълнен, т.е. когато се реализира тази конвенцията на ООН, която ние сме ратифицирали, и когато плана се реализира, всъщност ние трябва да постигнем напредък в доста области. Като например в достъпната среда, да направим наистина достъпна за хора с увреждания, равният достъп до образование, ефективният достъп до качествени здравни услуги, заетост за хората с увреждания, адекватна подкрепа за живот в общността, достъп до спорт, отдих и култура и така нататък. Това са основните направления, които всъщност изпълнението на плана и реализацията на конвенцията всъщност трябва да доведат. Така че моето питане към вас всъщност е кои са политиките и в кои от тези политики имаме реален напредък и какво според вас е свършено и какво остава да се свърши, като имате в предвид, че според плана, за който си говорим, само един момент, тук виждам, че краят на този план, който стои пред мене, трябва да завърши с изготвяне на дългосрочна национална стратегия за хората с увреждания в контекста на Конвенцията на правата за хората с увреждания. Т.е. докъде сме стигнали с тази дългосрочна национална стратегия и най-важното, не ме интересува конкретно самата стратегия толкова, колкото идеята в каква степен сме осигурили интеграцията на хората с увреждания в нашето общество, намирайки се в края на един дълъг процес. Благодаря ви, уважаеми господин Кутев. Уважаема госпожо министър, имате думата за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Кутев, дотолкова доколкото питането ви беше насочено конкретно към плана за действие за периода 2019-2020 година, поне това, което беше изпратено при нас, това, което мога да ви информирам, че този план беше приет през на 7 ноември 2019 година и в него конкретните мерки, които са предложени за реализиране, са свързани с осигуряване на достъп до среда за живеене, до транспорт и транспортни услуги, до информация и комуникация, осигуряване на достъп и приобщаване на всяко дете в образователната система и възможности на обучение през целия живот, осигуряване на ефективен достъп до качествени здравни услуги, условия за работа и заетост на хората с увреждане, осигуряване на адекватна подкрепа за живот в общността, осигуряване на достъп до спорт, отдих, туризъм и участие в културния живот. Заложения механизъм за мониторинг за проследяване на този план за действие е в срок до 31 март следващата 2021 година и тогава съответно ще можем да докладваме по изпълнените дейности. Това, с което конкретно мога да ви отговоря, по отношение на 2019 година имаме 14 000 хора с увреждания, които са устроени на работа със съдействието на Агенцията по заетостта. В това число по отношение на мерки и програми за заетост по Националния план за заетостта и оперативната програма, като 5100 от тях са на първичния трудов пазар, благодарение на посредничеството на бюрата по труда. За първи път е оказана и подкрепа на лицата с увреждане при адаптиране на общи части в жилищата им. Имаме сключени 37 договора в цялата страна за съответно стълбищни подемници, рампи, вертикални подемници, асансьори
Има вече и 4 лица, на които е предоставена помощ до 8 хиляди лева за адаптиране на автомобил, като кампанията тази година вече стартира на 12 февруари и ще продължи до 12 май. Всички, които имат нужда от подобно адаптиране на автомобила, могат да кандидатстват. В момента за обществено обсъждане е и програма за подкрепа на работодатели, които биха искали да наемат или да преустроят съответно работно място за хора с увреждания. Общественото обсъждане ще бъде до 31 март. Всеки работодател, който иска да направи това, ще получи до 10 000 лева подкрепа от държавата. 1500 са лицата с увреждания, които работят в специализираните предприятия за и на хора с увреждания. По отношение на конкретно на приоритета за достъп до образование, знаете, че след приемането на закона за предучилищното и училищното образование в България беше даден наистина шанс на тези деца да бъдат интегрирани в общообразователната система. Към момента 22 000 са децата, които учат, и в съответно 4 000 в детска градина, 18 000 в общообразователните институции, като сътрудничеството между социалната и образователната система за тяхната интеграция продължава. В един от приоритетите, свързан с достъп до културна среда, знаете, че миналата седмица беше открит и възможността вече хора с увреждания да имат свой собствен кът в Националната библиотека. Така че със сигурност ние имаме много какво да постигнем, но има и много съществен напредък. Заключавам с това, че ако в периода 2013-2014 година бяха отделени 183 милиона за хората с увреждания, днес те са 3,6 пъти повече. За 2020 година 550 милиона са насочени към мерки за подкрепа на хората с увреждания. Със сигурност имаме да извървим много път напред, но смятам, че и това, което сме постигнали до тук, също заслужава уважение. Благодаря. Благодаря ви, уважаема госпожо министър. Имате думата, уважаеми господин Кутев, да зададете въпроси. Уважаема госпожо министър, че има напредък е безспорно. И лично аз смятам, че съм един от хората, които сме участвали в този напредък по един или друг начин през последните една-две години. По принцип, плана, за който говорите, наистина в моя въпрос е записан 19-20 година, защото исках да свия периода, за който да си говорим какво е направено в тези години, той е период от 15 до 20. В смисъл на самия план. Аз слагам по-малък период, за да говорим конкретно. Това, че са направени доста неща, че са отделени повече пари, пак ви казвам, че всички ние, но най-вече самите хора с увреждания, които вече бяха изправени над прага на търпимостта на всичко, имат заслуга. Разбира се, не отричам и заслугата на правителството. И моето питане сега е насочено точно на там, всъщност, как ще продължим нататък. Това е смисъла. Но няколкото въпроса, които искам да ви задам всъщност е, добре де, разбрах, имаме 4 лица с автомобил, ама не казахте колко лица имат нужда от автомобил. Знаем, че 4 сме направени, което направих, защото преди това сигурно не са правени такива адаптации. Имаме 37 договора за адаптиране на жилища. Хубаво, а колко имат нужда? За да знаем, като сме направили 37, на къде отиваме. Имаме 1500, казвате вие, лица работят в специализираните фирми, които са за хора с увреждане. А колко са тези, които трябва да работят? Част от тях са състояние и колко са лицата, т.е. какво търсим там. Казват, че 22 000 деца учат. Това всичките 22 000 деца ли са? Има ли деца, които не учат? Защото това е въпросът, който ние трябва да решаваме. И 550 милиона, казвате вие, сега сме дали, които са много повече от преди това. Така е. Пак ви казвам, че всички имат участие в това. А колко трябва да дадем? Т.е. колко са парите, които биха? Защото ратифицираната конвенция от България означава, че всеки български гражданин с увреждане би трябвало да има достъп до всички тези неща. Тоест не е въпросът колко много са станали, а колко има нужда, за да изпълним нормалните цели, да гарантираме на тези, които нямат никакъв друг шанс. Всеки един от нас може да разчита на нещо, може да разчита на бъдещата си работа, може да разчита на нещо друго в живота си. Тези хора могат да разчитат единствено на държавата в огромната си част. Т.е. тук въпросът дали изпълняваме ангажиментите си към тях е ключов цивилизационен въпрос. Той определя отношението към нас самите. Та, моля да ми кажете по тези данни, които дадахте, какво всъщност има нужда да се прави, освен това, което направим. Благодаря, уважаеми господин Кутев. Имате думата за отговор, уважаема госпожо министър. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Кутев,
Към момента подкрепата, която се оказва от страна на Министерството на труда и социалната политика за хора с увреждания, е за над 650 хиляди души и за почти 26 хиляди деца. Така че по отношение на нуждите, вероятно те са много и вероятно има и още много какво да се направи, но посоката, която аз вече ви казах, е тази. Посоката е към това да се продължават програмите, които са свързани с достъпна среда, да продължават инвестициите по отношение на възможностите за това хората с увреждания да намират работа и да се подкрепят работодателите. Що се отнася до децата с увреждане, значителна част от тези, които имат нужда от подкрепа за достъп до образование, бяха обхванати през механизма за обхващане на деца и приобщаването им в образователните институции. Точни числа за нуждите в момента с тях не разполагам, но важно е, че посоката е тази. Посоката е към все по-задълбочаваща се интеграция на хората и децата с увреждане, подкрепа от държавата и, както виждате, само за един кратък период от време, за по-малко от 10 години, ние сме увеличили подкрепата за тях почти 3,6 пъти. Благодаря. Благодаря ви, уважаема госпожо министър. Отношение по отговорите, уважаеми господин Кутев, имате думата. Уважаема госпожо Сачева, вие сте вече достатъчно опитен администратор с доста дълъг стаж. И затова надали аз трябва да ви казвам, че всъщност точните числа за това какво още трябва да се постигне, може би е най-важното. Въпросът е какви са целите, които си поставяме. Дали целите, които си поставяме като общество, са да придвижим на някъде нещата и да направим нещо, или търсим яснота за това какво трябва да постигнем. Няма как, ако не знаете точните числа за това какъв е обема, който трябва да свършим, да знаете как трябва да се свърши. Няма как да се менажира процес, на който не знаеш обемите. Това е едно от нещата, които, деца казва и аз и вие, рано или късно ще трябва да почнем и да заспиваме и да се събуждаме с него, поне докато сме във властта. Защото тези хора имат абсолютната нужда от подкрепа всеки ден. Лично аз съм съвсем малко замесен от гледна точка на това, че моята майка е човек с увреждане, въпреки че никой не съм издавал ТЕЛК и се грижи за нея. Знам колко пари ми струват. И знам, че тази жена, ако нямаше грижата, която аз плащам в момента, тя щеше да е отдавна да е на ония свят. Много отдавна. Само че аз мога да си позволя да я плата. А има милиони български граждани, които се намират в моята ситуация и те не могат да я платят. И резултатът е, че това, което се случва с техните близки, се води в статистиката естествена смърт. Иначе се води като ниска продължителност на живота. Това е резултат. Така че моята молба към вас е много точно да си изясните числата и цифрите на това, което трябва да се направи от тук нататък, защото това е вашата работа. Благодаря ви, господин Кутев. Следващия въпрос към министър Сачева, отново от народният представител Антон Кутев и относно изпълнение на разпоредбите на закона за личната помощ. Имате думата, уважаеми господин Кутев. Уважаема господин председател, уважаема госпожо Сачева, задавам този въпрос съвсем умишлено сега. Ние дълги ги разгледахме, между другото по повод на предишното питане, само да ви кажа, аз бях замислил да го превърна в дебат, защото там има какво да се дебатира и аз съм убеден, че той ще бъде нещо, което се забележи от медиите, от гражданите. Не го направих сега. С идеята, че все още вие сте съмнително отскоро и все още трябва да се даде още малко време. Но повярвайте ми, този дебат и то в много сериозни негови форми се проведе съвсем скоро. В смисъл, към края на този парламентарен сезон. Защото там е много работа, която трябва да се свърши и аз ще настоявам тя да бъде поне най-малкото предвижена правилно. А по повод на закона за личната помощ, той всъщност е част от всичко това, което говорихме. Въпросите, които съм ви задал тук са колко хора с увреждания се нуждаят от личен асистент, колко лични асистенти са необходими за подпомагането на хора с увреждания, защото те най-вероятно са различни, и колко са средствата годишно, които са необходими за това. И тук пак ви казвам, аз знам, че е нараснало там примерно от 14 на 20 хиляди, че благодарение на определени движения през последната година личните асистенти са се увеличили. Това, което питаме, какви са нуждите. Тоест, не колко са нараснали, това може да го кажете, разбира се, и сме добре, щом са нараснали, значи повече хора имат възможности. Въпросът е какви са нуждите и какви са вашите планове за справянето с тези нужди, конкретно в контекста на закона за личната помощ.
Защото си позволихте да правите няколко пъти внушения за това как Законът за личната помощ, нали, какво решава, какво не. Да, той не решава всички проблеми и няма никаква идея да решава всички проблеми. Само че той трябваше да бъде бюджетно осигурен. И той през тази година не е бюджетно осигурен, което е незаконно, между другото, защото този закон трябваше да има своето осигуряване в бюджета за 2020 година, което той не получи. И сега вие тръгвате да атакувате закона по една проста причина. Нямате пари да го изпълните. А това, че нямате пари да го изпълните, аз мога да го разбера. Тоест мога да разбера, ако ми кажете някакви милиарди, там и големи суми, че ние не мога да ги извадите сега. Но това, като не мога да ги извадите, да не тръгнете към решаване на проблема. Може държава да не мога да удали в момента 1 милиард за хора. Може да удали 200 милиона и 300 милиона. Но вместо това да тръгнем на обратно и да развалим закона, е груба грешка. А точно това се опитвате да правите според мен. Така че, отново да формулирам въпросите, така както се формулирам, извинявам се, господин председател, аз ги казах, ама колко хора са увреждани и нуждаят се от личен асистент в съответствие с закона на личната помощ, колко са хората, колко лични асистенти са необходими, защото по някой път има хора, на които им трябва вероятно три, както е на моята майка, за да имат 8 часов работен ден, и какви средства годишно са необходими за осигуряване с лични асистенти на всички хора с увреждания. Благодаря, господин Кутев. Госпожо министър, заповядайте, имате думата за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Кутев, ще се опитам да отговоря на всичките ви въпроси в краткото време. Ако не остане възможност, ще използвам дупликата. Законът за личната помощ, понеже започнахме оттам, беше приет въпреки липсата на обществено консултиране по материята, която урежда, на обществена подкрепа, включително и от непосредствено засегнатите, на финансова обосновка за ефекта върху публичния ресурс и не на последно място, въпреки това, че бяха изразени отрицателни становища на пряко ангажираните държавни органи по неговото правоприлагане – Министерство на финансите и Министерство на труда и социалната политика. Предмет на Закона за личната помощ е да уреди условията и реда за предоставяне и ползване на лична помощ от хора с увреждания. Този вид подпомагане е регламентиран като механизъм, основан на гарантирана от държавата финансова подкрепа за индивидуалните потребности и избор на хората с увреждания. Фактическото предоставяне на финансиране започна от 1 септември 2019. Съобразно отчетните данни от органите за социално подпомагане, в периода от 1 април 2019 до 24 януари 2020 година, заявления, декларации за изготвяне на индивидуална оценка на потребностите са подали 266 217 лица, като в 28 401 от случаите е заявена потребност за включване в механизма за лична помощ. Знаете, че предоставянето на лични асистенти се съобразява също не само с заложените нормативни изисквания и документи, но и по желание на съответните лица. Така че към 27 януари 2020 година желания и съответно договори са сключени с 19 461 трудови договори с асистенти за оказване на необходимата асистентска подкрепа на ползватели. Броя на прекратените договори за периода е 2099. Налице е изпълнение на заложените оперативни процеси, въпреки съществуващите предизвикателства. В рамките на утвърдения ресурс за финансиране на механизма за лична помощ са предвидени бюджетни средства в размер 92,6 милиона лева, като те биха стигнали за 23 400 ползватели. Същевременно такъв финансов ресурс е заложен и в рамките за средносрочната бюджетна прогноза. Използвам случая да отбележа, че в срок до 30 юни 2020 година, съгласно текстовете на закона, Министерството трябва да изготви анализ за предоставянето на механизма на лична помощ и да внесе в Народното събрание доклад, който да съдържа предложения за усъвършенстване на законодателството в тази област. Това, което вие поставяте като въпрос, е всъщност свързано с личните асистенти и с подкрепата, която имат нужда хората. Това, което аз твърдя, е, че Законът за личната помощ не урежда всички нужди и че той има нужда от усъвършенстване. И самото му усъвършенстване е заложено дори в тези текстове. В момента възможностите за ползване на личен асистент са няколко, както през този закон, така и през общински програми, така и през проектите за патронажна грижа на оперативната програма за развитие на човешки ресурси и не на последно място с приетата от правителството преди седмица национална програма за осигуряване на грижи в домашна среда, с която ще се осигурят асистенти за още 987 души, които са с 80 и 89,9 вид и степен на увреждане.
обслужване и 4655 възрастни хора над 65 години без възможност за самообслужване, хора, които са изключени в момента от обхвата на Закона за личната помощ и дори и да паднат всички негови ограничения, тези възрастни хора просто не са в този закон. Това, което споменах вече и вчера във възможността да коментирам тази тема, е, че по предварителни разчети, за да бъде изпълнен пълния обхват на Закона за личната помощ, са необходими около 900 милиона лева. А също предвид факта, че към настоящия момент законодателството, свързано с подкрепата и социалното приобщаване, е силно фрагментирано. Становището и предложението, което правя, е да се върви към кодифициране на законодателството, така че да имаме базиран подход, който е системен и синергичен, и в крайна сметка действително да дадем възможност за това всички видове подкрепи за хора с увреждания да могат да намерят едно общо единно законодателство. И последно, в допълнение на отговора си, отлагателните разпоредби в приетия закон за социалните услуги следва и внимателно да се анализират, тъй като трайното решение на проблема с личните асистенти е заложено и в текстовете на този закон. Благодаря. Благодаря, госпожо министър. Реплика, уважаеми господин Кутев. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожо министър, нека ви обърна внимание, че кодифицираното законодателство, така наречено, всички сме били фенове на това. Аз лично в даден момент също бях убеден, че мястото на материята, която урежда Закона за личната помощ, е в Закона за социалните услуги. Проблема е, че правителството, на което принадлежите, и политическата партия, която представлявате, не го направи тогава, когато трябваше. Защото това трябваше да бъде направено според плана, който е прият от ГЕРБ през 2012-та. То трябваше да бъде направено до 2016-та закон за социалните услуги. И тогава нямаше да има нужда от закон за личната помощ. Тоест, самото появяване на закон за личната помощ беше в резултат на много силното закъснение на тия процеси тогава. А сега от тук нататък дали ще ги кодифицирате, което на ваш език означава, че ще развалите един закон, за да го вкарате в другия, ама пътя ще го усечете и нищо няма да остане от него или ще остане малко, тая работа няма да стане. Тя няма да стане и си припомнете механизмите, по които всичко това се случи преди една година и половина. Бъдете сигурни, че тези хора, хората с увреждания, колкото и да се учите, че се направи, аз учитам се направени крачки. Не казвам, че тези крачки са правилни. Това е правилно. Но тези крачки, които нашето общество е направило за хората с увреждания, са минимални. Обидата и готовността на хората с увреждания да излезат на улицата е реална. Тя не е преодоляна. И ако вие тръгнете към това, което виждам, че сте замислили, под логиката на кодифициране, да развалите това, което е построено, за да може да го преосмислите, защото в момента финансовия министър очевидно малко по-късно се усетил колко точно струва закон за личната помощ. И затова сега трябва да го развалим. Не, няма да го развалим. Това, което ще направим, ще го изпълним. Трябваше да го изпълним още тази година. Това си не е задача с вас. И изобщо не си правете сметката, че е възможно да тръгнете в обратна посока. Аз ви гарантирам, че виждам това общество, аз го познавам това общество. И ви гарантирам, че проблемите, които ще срещате, са огромни. Благодаря ви, господин Кутев.